Ах, божественная любовь, как me промени, Агаби тази любовь, живот ми подари. Ах, божествена любовь, тя ме промени. Агаби тази любовь, живот ми подари. Давид се сърва в ръце, за любовта ти пеем. Но аз с моя глас ще кажа, свят единствен Бог. Давид се сърва в ръце, за любовта ти пеем. Аз с моя глас ще кажа, свят единствен. А за тази любов тя ме промени, небесна благодат ми подари, животът ми спаси. Ще пея за тази любов, тя ме промени, небесна благодат ми подари, животът ми спаси. Се сърва в ръце, за любовта ти бе. Но аз с моя глас ще кажа, свят единствен Бог. Давид се сърва в ръце, за любовта ти бе. Но аз с моя глас ще кажа, свят единствен. Три, яви си големето. Кога се сетихме, съм чул. По-добре късно, колкото никога, брат. Ема, когато се осъзнава човек, иначе... Много младоженека. И вълката. Пане, как се чувстваш, брат? Много добре. Слава на Господа, много добре. Радвам се това, който нали го правиме. Всичко, цялата слава е на Господа, радостта остава за нас. Амин, амин. Вълката как се чувства? Много добре. Много благодаря на Господ, че сме с правилното място, да сме угодни пред Господ. Амин. Никога не е късно да правиш нещо за Бога. Амин. Бъдете благословени. Това е твоя? Това. Момичетата, те са близначки. Близначките имат ли да кажат нещо за родителите? Ами, радваме се за майка ми и баща ми, че те най-накрая решиха да устоят да бъдат пред Бог чисти и нека Бог да ги благослови да бъдат все така. Амин.
Ти ще кажеш ли? Я да видим малкия. Малкия Мойсей. Кой ще пожелаваш на мама и тати? Бог да ги благослови. Амин. Айде, братчето. Нека Господ да ги благослови. Амин. А гостите имат ли да кажат нещо? Нека Бог да ги благослови, щом са решили, това е най-доброто решение. Амин. Пастора? И нека Бог да ги благослови и все така да са. Да търсят Бога, да имат пламенна любов към Него, да го търсят с дух истина да му служат и това е най-доброто решение, което сте взели. Амин. Давай. Ете влеза, амен, час на глед. Айде. Дайте чантата с халтите. Дай да халтите, мамо, чантата. Качвайте се горе. Уважаеми младоженци, уважаеми кумове и гости, добре дошли в ритуалната зала на град Самоков. Днес сме се събрали тук, за да уважим взаимното желание на Панчо и Ася да споделят с нас това важно събитие в техния живот – сключването на граждански брак. Уважаеми младоженци, за да бъде законен брачният съюз, е необходимо пред мен качеството ми на длъжностно лице, упълномощено от кмета на община Самоков,
и пред вашите свидетели устно да заявите желанието си. Вие, Ася Стойчова Илиева, желаете ли да сключите граждански брак с Панчо Антонов Илиев? Да. Вие, Панчо Антонов Илиев, желаете ли да сключите граждански брак с Ася Стойчова Илиева? Да. В изпълнение на взаимното ви желание и представените пред мен документи е съставен акт за граждански брак. За да бъде оформен, моля вас и кумовете, заповядайте да го подпишете. Аз се заповядвам ти. Благодаря. Пак заповядам. Според закона и обичая, от името на община Самоков обявявам брака за сключен. Абе, гърчиво ли не чувам? Скъпо семейство, от днес вие сте законни съпруг-съпруга. Начало, което не се забравя. Начало, което ви доведе тук, за да съедините живота си в една съдба. В този тържествен ден, в който си подадохте ръце, заедно да извървите пътя на вашия съвместен живот. В живота си вие ще се срещате с много радости, но ще се сблъсквате и с трудности и предизвикателства. Те по-лесно се преодоляват, когато чувстваш до себе си здраво рамо на верен и любим съпруг. Пожелавам ви любов, за да е пълноценен животът ви, достатъчно изпитания, за да ви поддържат силни, приятели, за да ви дават спокойствие и подкрепа, приятни изненади, за да се запази кръпката. Уважаеми кумове, да бъдеш поканен за кумежест, бъдете за напред, добри приятели, искрени съветници на малкото семейство. Скъпо семейство, пожелавам ви във вашия дом да се настанят любовта, нежността, благополучието. Бъдете щастливи! Сватбената вълка е символ на съпружеската вярност и обич, на купнежът ви един към друг. Така, както е безкрайен нейният огън, така да бъде и вашата семейна обич. Моля, млади да поставите ръките. Носете пръстените си в знак на любовта и на единството между вас. Удостоверението за граждански брак връчвам на съпругата като пазителка на семейното огнище. Заповядайте честито! Скъпо семейство, пожелавам ви дълъг и щастлив семейен живот. Сътворете вашата вълшебна приказка. Нека пред всички нас бъде първата ви брачна целувка. Горчиво! Уважаеми гости, по-официалната част приключи. Заповядайте в съседната зала за поздравление към младото семейство.
кумовете, Господа ви благославя, чистоти на вас, благословенство, на тебе също така. Здравейте, куме, да бъдеш добър съветник. На калашната плани по супер. Баби каш, аз стария там. Елате да си направим по една слика, ако искате. По-отделно ли? Айде, снимайте се с малкото съвет. Елате ние всички, които са трудени при мен. Стигаме надолу. Жеска пяща. Да. Не слизам. Васко, давайте Слимина ще ме насенеса. Айде и той малко участва при нас. Слимина, нела тук бе, братко мой. Слимина ме той. Сlimка ли? Не бе, Слимина. Така, да. И Слимка, да. Добре, ще се спомня. Ти кираш каква Слимка? Айде. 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 Добре, всичките. Ево, муж Айде. Айде, тати. Ево, тук при мен. Айде. Това ще ни спомен. Строята се снимам. Айде. Стойте да се снимаме с един Ево едно. Айде, ма елате, де, какво правите? Децата долу. И
Сега само Браво! И на къде тръгваш? От оригиналната тонално си спя. И на къде тръгваш? Там, където е определено за всеки човек в църквата. Айде, снимай се с него, като искаш. Ами ние ще се молим за нас. Имате документ, ще кажа за ти брат. Оставихте го дома. Вярно ли? Тук поне има свидетели, които видяха, че вие се бракувахте. Нали така? Добре, ще се молим за вас и ще ви благославяме. Братя, нека се молим за тях, пастори, и да ги благославяме. Да, какво да направим? Добре, елате ще ги благославяме, да благословим братите, не, защото само двамата сте, ще ги благославяме, увеличете. Кумовете не кумовете. Сега ще се молим за нас, за времето, в което не сте били в брат. Ще се молите Господ да ви прости за това. Времето, в което сте живяли без брат, молете се Господ да ви прости и сега, когато сте усъкнули брака си, Бог да благославя вашия брат и да бъде траен вашата семейна обич, никога да не престане, винаги да сте в единство, единодушие и единомислие. Благославям ви. Благославям ви в името на Исус Христос. С благословението, което имаше Авраам, Асан, Исак и Яков и всички свети мъже. Обичай тази жена като себе си и ти, жено, подчинявай се на този мъж, за да расте семейството ви в благодат, в радост и благоденствие. В името на Исус Христос, който е Господ, нека всички извикаме Амин. Боже наш, ние ги благославяме, за да бъдат добър пример в дома си, между децата си, между приятелите си и навсякъде, и нека се види, че ръката ти е върху тях заради Твоята слава. Благодаря ти за тях, в името на Исус те моля, пази ги и ги благославяй. Амин. Бог да ви благослови. Обещаваш ли да продължаваш да обичаш това хубаво момиче? А вие продължавате ли да обичате този мъж? Да си го обичаш, докато сте живи? Благодаря за вас. Някой беше казал, има ли пари, има любов. Но знам, че Божията любов е без пари, тя е благословение от Бога. Алелуя, алелуя. Исус е. Исус. Исус е.
Слава Татко. Алелуя. Слава Исус. Алелуя. Добър вечер на всички. Бъдете благословени в славното име на Исус Христос. Радвам се, че моят брат Пано ме покани да бъде част в неговата радост. Словото казва, когато се радва твоя брат, радвай се ти. Когато плаче, плачи с него. Един на друг да си носиме радостите и теготите. Бог да ви благослови. Ще ви послужа с няколко песни. Вярвам и знам, че дори да бъдем в ресторант, Бог може да ни докосне. Алелуя! Слава Татко мой! Да бъде слава на Тебе, Царю мой, Бог мой. Алелуя. Името Ти на всяко друго име, милостта Ти най-велика е, любовта Ти най-прекрасна е. Покланям се пред Твоите нозе, името Ти на всяко друго име, милостта Ти най-велика е, любовта Ти най-прекрасна е. Покланям се пред Твоите нозе. За моето семейство ще Те хваля, ще Те славословя, ще издигам аз делата на ръцете Ти. За Теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. За Теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. Бог да благослови Пано и неговата съпруга изобилно. Бог да даде ново начало в живота им. Бог да ги благослови изобилно. В влягане, ставане, излизане, влизане в славното име на Исус Христос. Всички да бъдете благословени тази вечер. Алелуя! И освен Бог да го благослови всички. Името Ти на всяко друго име, милостта Ти най-велика е, любовта Ти най-прекрасна е. Покланям се пред Твоите нозе, името Ти на всяко друго име, милостта Ти най-велика е, любовта Ти най-прекрасна е. Покланям се пред Твоите нозе, ще Те хваля, ще Те славословя, ще издигам аз делата на ръцете Ти. За Теб ще пея и ще
се радвам, о Исусе Господи. За Теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. За Теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. За Теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. Алелуя! Слава на Исус! Слава Царю мой! Алелуя! Исус, пред Тебе аз и моля Ти се, Ти да ми простиш. Отричам се от стария си начин на живот и моля Ти се да ме промениш. Дай ми ново сърце, дай ми нов дух, дай ми нова сила и сърце, направи от мене Боже Твой народ. Нов народ в Тебе, Исусе, нов народ в Тебе, Господи, народ погорен и послушени да сме на Те, новородени, за да ни спасиш. Народ погорен и послушени да сме на Те, новородени, за да ни спасиш. Слава на Тебе, Царе мой, за това, че ни намери и опозна със себе си, Татко мой, избрани по име, за да Ти служим. Изведи на този свят и ни постави светлина, Царе мой, Бог мой. Алелуя! Слава на Тебе, Татко мой. Искам спомен да оставя, след като се прибера при Тебе, да се помни, говори за Тебе святия, жалостия, моя Господица. Дай ми ново сърце, дай ми нов дух, дай ми нова сила, Исусе, направи от мене Боже Твой народ. Нов народ в Тебе, Исусе, нов народ в Тебе, Господи, народ погорен и послушени да сме на Теб, новородени, за да ни спасиш. Народ погорен и послушени да сме на Теб, новородени, за да ни спасиш.
е! Алелуя. Нека комичката да води едно хоро. Сега не. И после помоля да се приготви после. Самчо. Алелуя. Айде комичката да води едно хоро. Готови ли сме? Айде комичката да води едно хоро. От комичката и сами специално за моето семейство. Бог да ги благослови изобилно. Алелуя. Само ти дромен да мангамате фина. Вешното самеде мангамате. Само ти дромен да мангамате фина. Мангала до сърви Исусе вечно ти Мангала до сърви Исусе вечно те От комичката специално за семейството, за всички приятели и гости и за това Сайто. Бог да му се изорилно. Алелуя. Кой? Само кирето ме мангамате фина. Вешното самеде мангамате. Само кирето ме мангамате фина. Мангала до сърви Исусе вечно те Исусе, вечно те Сега кумо. Алелуя. Сега кумо да се изправи. Алелуя. Слава тебе, цари мой Бог. Царю, че не намери да позна със себе си татко мой. Алелуя. Да бъде слава на тебе, татко мой. Бог да благослови Пано и неговата съпруга изобилно. Всички приятели. Алелуя. Слава на тебе, татко мой и Бог мой. Алелуя. Слава, татко. Подгощено като мери басарух тагарма. Подгощено като нео живото зиндянова. Подгощено като
живото сдигнава. Щастливо си, като сърдела, като мандела, лоша наводела, дай се намаца, благодари навото тебе. Лоша наводела, дай се намаца, благодари навото тебе. От команда специално за Пано и за неговата съпруга. Слава на тебе, Панко мой! Слава, Панко! Шана край това, мери масаруха кама. Шана край това, нево живото сдигнава. Шана край това, мери масаруха Шатна кай това, нево живото сдигнава. Щастлива си, ето сърдела, ето мандела, лоша наводела, дай се намаца, благодари навото тебе. Лоша наводела, дай се намаца, благодари навото тебе. Благословила. Алелуя.
duhu živi, Nema nema jeste, dok je skituka hajna. U duhu živi, nema nema jeste, dok je skituka hajna. Dok je skituka hajna. Kad te sito duho snema, ovdje si slobodan. Kad te sito duho snema, si mari čudesna. Kad te sito duho snema, si mlada. Kraj to pomazanje, a me osrvama. Kad te sito duho snema, si mari čudesna. Kad te sito duho snema, si mari blagodat. Kad te sito duho snema, si čudesna. Eto pomazanje, a me osrvama. Slava Tatko.
чудеса, няма невъзможност да си Господа. Колко славен си, върши чудеса, няма невъзможност да си Господа. Освобождаваме Твоята гняв и очистваме от греха. Сатана е поразен, имаме свобода. Освобождаваме Твоята гняв и очистваме от греха. Сатана е поразен, имаме свобода. Имам свобода в кръвта, имаме свобода. Че ви познам малко и ми служи ме, да те само Твоите име, Господи. Благословен си, върши чудеса, няма невъзможност да си Господа. Благословен си, върши чудеса, няма невъзможност да си Господа. Освобождаваме Твоята гняв и очистваме от греха. Сатана е поразен, имаме свобода. Освобождаваме Твоята гняв и очистваме от греха. Сатана е поразен, имаме свобода. Имам свобода в кръвта, имаме свобода. Освобождаваме Твоята гняв и очистваме от греха. Сатана е поразен, имаме свобода. Освобождаваме Твоята гняв и очистваме от греха. Сатана е поразен, имаме свобода. Имам свобода в кръвта, имам свобода. Слава Царю. И така отново за брат Пане, за неговата съпруга за Асия. Нали така беше? Със следващата песен. Кръста за нас ти умъря и ти изкупи ни от греха и сега сме в Твоята ръка. Защото лъката мирена за славина ме порова, че не могла с мисъл.
бъдат благословени и все така да вървят в Божите пътища. И един ден се видиме горе в небесата и да хвалим и издигаме Царя. Светине сърца upravamente dorogatipe amena chiare svetine sarca upravamente dorogatipe amena chiare alleluia Слънце блести, Боже върху нас и твоята топлина ни обява. Както слънце блести, Боже върху нас и твоята топлина ни обява. Името на записано е горе, името на Асия, записано е горе, и заради това прия, и заради това прия, името на памет, записано е горе, името на Моят Бог е силен, пълен е с богатство, пълен е с богатство. Алелуя. Model si ložali, leste me ložala. Moят Бог е силен, пълен е с богатство, пълен е с богатство. Алелуя! Изморихте ли се? Изморихте се. Благослови нашия брата Сенчо. Ще ви хваля аз, Ишуа, алелуя. Ще ви хваля аз. Питал ли си се някога, защо
те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Бог толкова възлюби света, че даде за нас Той Сина, за да не погине един, който вярва в Неговия Син, да има вечен живот, вечен живот в Исус Христос, да има вечен живот в Христос, с Христос. Ишуа, алелуя, ще ти хваля, ще ти хваля аз. Ишуа, алелуя, ще ти хваля, ще ти хваля аз. Ишуа, алелуя, ще ти хваля, ще ти хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Ишуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Алелуя! Нека пие това Сенчо нещо, бе, без законно, вода. Това е нас, значи да не. Още една, бе. Лека, бе, пане. Пак отново наранен, отново наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Пак отново наранен съм в хората и наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като тебе, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Че ти може че ти може
чудиш ти дали да простиш на ближния си. Добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко мой. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко. Че ти може че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ни, татко, да обичаме като тебе. Научи ни как да прощаваме на хората, които са ни наранили, както и ти прощаваш на нас всеки ден. Научи ни, татко, как като човеци ние не знаем, но вярваме, че ако ти си с нас, ние ще успеем. В името на Исус. Амин. Исус. Стоматънко, името ти свято. Алелуя. Само ти имаш думи на живот, само ти спася своята любов. Само ти имаш думи на живот, само ти спася своята любов. Обичаме те, Господи. Алелуя. Обичам те, татко, обичам те, Боже мой, обичам те, татко мой, обичам те, Боже мой. При Тебе идваме, Господи, защото само Ти имаш думи на вечен живот.
Няма равен подобен от Тебе, Царю мой, Бог мой. Издигаме името Ти, Господи. Велик и всемогъщ Господ. Алелуя. Sagutina,
че Господ няма и няма да има. Алелуя. Ами всички познати от тази песен да бъдем всички заедно. Шай-лай-лай-лай, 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 шай-лай-лай-лай. Бъдеш превъзвишен и да сияеш огънством слава, Свети Господ Бог. Да бъдеш превъзвишен и да сияеш огънством слава, Свети Господ Бог. Отвори очите ми, очите на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Отвори очите ми, очите на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Шай-лай-лай-лай, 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 Shai-lai-la-lai-la, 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 Много благословяваме Твоето семейство и стабилно. Боже, те благослови да почивам върху Тебе в Твоето семейство. Алелуя, Боже, отдаваме Ти славата. Shai-lai-la-lai-la, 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 shai-lai-la-lai-la. Бъдеш превъзвишен и да сияеш огънством слава, Свети Господ Бог. Да бъдеш превъзвишен и да сияеш огънством слава, Свети Господ Бог. Отвори очите ми, очите на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Отвори очите ми, очите на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Шай-лай-лай-лай, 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 Shai-lai-la-lai-la, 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 la-la-la-la-la-la. Айде, ако може Божедар да дойде, слава Татко. Слава Исус. Господ Бог да ни
Славия, може ли само за момент да запазим малко мир, братя, сестри? Заемете вашите места. Нека да има малко мир. Това, което се случва днес, е нещо съдбоносно и вижте, всички ние като участници трябва да осъзнаваме онова, което става. Онова, което става за някой чужд човек е нещо обикновено, но вижте, ако разберем идеята и мисълта на Бога за брака и за семейството, всъщност това не е нещо обикновено, брати и сестри. Знаете ли защо? В началото, в Едемската градина, Бог е основал няколко институции. В началото три институции. Но знаете ли коя е най-важната от трите институции? Това е семейството. Няма по-важно нещо от семейството. Да бъдеш със семейството си, да бъдеш обичан и да обичаш. Да бъдеш разбран и да разбереш тези, които са срещу тебе. И онова, което Бог казва, е, че онова, което Той съчетава, онова, което Той казва да бъде в едно, никой не може да разлучи и никой не може да отдели. Тук сме събрани заради нашия брат, Пане и неговата съпруга, неговата другарка, неговия помощник. Те взеха решение да подпишат, да имат граждански брак. Как го разбираме? И това е правилно пред закона, но вижте, много по-добро и много по-правилно е не само да имат един подпис. Подписът всички знаем. Това не държи бракът, вижте. Това е част от идеята да бъде всичко законно и да бъде прието от Бога, но и да бъде прието и от човеците. Но много по-важното е, братко, обръщам се към теб и към твоята другарка. Не подписът. Много по-важно е вие двама да осъзнаете и да разберете, че идеята на Бог да създаде мъжът и жената е, че те трябва да се обичат, да се почитат, да имат добри взаимоотношения и най-вече в центъра на техният живот, на тяхното семейство, цар, господар и управител да бъде само Господ Исус Христос. Когато Той е цар, господар, когато Той е управител, когато Той е главата, тогава започва промяната в семейството. Тогава тя ще се покорява на теб, ако ти се покоряваш на Христос. Ако ти се покоряваш на Христос, твоите деца ще ти бъдат покорни. Ако ти бъдеш пример и ги водиш като глава на семейството, те наистина ще вървят в правилната посока. Затова бъди силен и смел. Не се страхувай, защото Господ е с тебе. Аз съм смел. Господ е с тебе. Амин. И онова, което Бог прави, вижте, понякога ние не го разбираме. Но след време осъзнаваме идеята и мисълта на Бога. По лицето на земята, с което завършвам и ще се помолим за тях. Има многобройни църкви. Много църкви. От всякакви деноминации. Но вижте, в нашите очи ние ги разделяме. Има 50, има адвентисти, има католици, има православни, всякакви има. Но вижте, погледът на Бог върху всички е еднакъв и един и същ. Той гледа равно на всички и знаете какво желае? Всички да бъдат в едно, като едно семейство. Като едно семейство. И Бог не прави разлика. И ще ви кажа, това не е тайна. Единственият, който може да запази вашите добри взаимоотношения в вашия живот, тук, до края на вашия живот, на земята, да бъдете в добри отношения, това само е Господ Исус Христос и никой друг. Когато Той е Господар, повтарям, когато Той е цар, в домът ще цари мир, ще цари любов, ще цари разбирателство и ще има и благословение. Но когато фокусът, центъра бъде изместен и не е Христос, а е някой друг, е човек, или поставим пред нас други цели, които не прославят Бога, тогава започва хаосът и объркването. И започват въпросите защо се случва това или защо се случва на мен. Затова, нека Христос да бъде най-главната личност във вашия живот и във вашия дом. И всички останали тук, които сме събрани, нека наистина Христос да бъде този, когото издигаме, когото показваме
И когато хората да видят в нас, само Той да бъде издигнат, Той да бъде познат, Той да бъде прославен, на нас остава привилегията и радостта, че можем да издигаме Неговото велико и свято име. Елате тук отпред. Нека всички си справим. Нека подемем ръце към тях. Нека се помолим. Защото знам, че Бог има план за вас и ще го благослови. Боже, на силите на славата, ние сме Ти благодарни. Ние сме Ти благодарни за това, което правиш. Ние сме Ти благодарни за Твоят план, Боже, и за Твоето действие в живота на това семейство. Боже, познаваш моят брат, познаваш сърцето му, познаваш помислите му, познаваш характера му, знаеш, Господи, всичко за него. Познаваш съпругата му, Боже. Ти си му я подарил, Татко. Умолявам Те, Боже, на силите, сплоти ги в едно. Сплоти ги в едно, Господи, в Твоята любов. Аз Те моля да ги благославиш с разбирателство, с семейна обич, Татко мой, и нека, Татко мой, огнището на техния дом винаги да бъде наречено любов. Нека любовта да цари в домът им, Боже. Във всички трудни обстоятелства, във всички невъзможни ситуации за човека, аз Те моля, прояви Твоята любов. И нека заедно, Боже мой, във всички трудни моменти, във всички трудни ситуации, да се спомнят, Татко мой, колко много ги обичаш и че те може да преминат през това. Тази вечер ние ги представяме пред Твоят благодатен трон, като Те молим, Боже, на силите, да благославяш тях и техният живот. Молиме Те мирът да не липсва в домът им и да бъде, Татко мой, мирът Ти, Татко мой, издигнат в техния дом. Нека да се обичат, Боже, нека да се разбират, нека да се почитат, Татко мой, нека да се изпреварят в това да показват любовта си един към друг. Боже, на силите, умолявам Те за моят брат, да го благославяш с мъдрост, с разум, Боже, с знание. Господи, нека там, където отива, там, където стъпва, вратите за него да бъдат отворени, Боже. Ако до този момент в неговият живот, някъде в нещо, Боже, някоя врата е била затворена, тази вечер ние Те молим силата на Исус Христос и Неговото свято име, Боже, на силите, да отвори тези врати. И всички врати, които са затворени за тях, аз Те моля, нека се отворят, Боже. Нека да се отворят. Нека да видят, Татко мой, колко си велик, колко си благ, колко си добър и че Ти можеш да благославиш в дух, душа и тяло, Господи. Финансово, духовно и материално. Ти си Бог, който си неограничен. Затова Те моля, Боже, сплоти ги в едно. Сплоти ги повече и повече, Боже, на силите, да бъдат, Татко мой, близо до Тебе, до Твоето присъствие и техният дом. Нека да бъде свидетелство, че Исус Христос е Господ. Ние ги благославяме и Те молим Духът Ти, Боже, на силите, да ги води, да ги пази, Боже мой, да ги напътства и да им даде, Татко мой, целта, която е над всяка друга цел, да бъде издигнат Исус, да бъде познат Исус, да бъде прославен Той, да се говори за Него. Боже, предаваме ги в Тебе, Те молим този съюз да бъде, Татко мой, до края на техният живот и Ти, Боже, на силите и на славата, да управляваш и да благославяш техния дом. Благодарим Ти в името на Исус. Амин. Има едно последно слово, с което искам да Ви благославя в Числа. Когато Моисей завърши едно слово към народът, Господ му каза така да благославяш Израилевият народ. Господ да те благославя и да те опази. Господ да издигне с лицето си над тебе и да ти даде мир. Господ да осияе лицето ти и да ти покаже милост. Казвам амин на това слово и Господ Бог да ви благослави. Амин. Слава. Алелуя. Алелуя. Слава Исус. Алелуя. Слава Исус. Дай ти първо, ученя славата. Спомненето ти е ти първо любов, за рамодро пиреца. Всичко цено с любов на Jesús и не са. Спомненето
Сарамогром пиеса, всичко чадо с любов манге сложи леса. Кайте първото, кончо ги снатуда, него не сме и си изявинела. Кайте първото, кончо ги снатуда, него не сме и си наистина, брати и сестри, нека да си спомним първата любов, защото без тази първа любов ние нямаше го, ние умираме, ние изсъхваме. А когато сме с Исус Христос, ние сме сърни. Алелуя! Затова тази вечер издигам нашия Господ Исус Христос, защото Той повече заслужава това. Алелуя! Камено сърце, кадато чадо меко пукало сърце. Кайте обичинец, кайте простинец, мола те славине. Кадато камено сърце, кадато чадо меко пукало сърце. Кайте обичинец, кайте простинец, мола те славине. Кайте първото, кончо ги снатуда, него не сме и си изявинела. Кайте първото, кончо ги снатуда, него не сме и си изявинела. Кайте първото, кончо ги снатуда, него не сме и си изявинела. Кайте първото, кончо ги снатуда, него не сме и си изявинела. Алелуя! Пожелайте нещо на хората. Нека Господа благославя всеки мой един брат. Благодаря на моя Бог, че изпрати моите брати и сестри, за да може днес ние да пеем и да хвалиме, да издигаме нашия цар. Благодаря ви, братя. Благодаря ти, Есенчо. Господа те благослови, брат.